Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. На място или от разстояние въздействам с животодаряваща изцелителна енергия върху физически, емоционални и психосоматични различия от здравословната норма. Методът ми е квантово лечение, което активира личната имунна система на човек до превеждане на организма му в нормално състояние. Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. На място или от разстояние въздействам с животодаряваща изцелителна енергия върху физически, емоционални и психосоматични различия от здравословната норма. Методът ми е квантово лечение, което активира личната имунна система на човек до превеждане на организма му в нормално състояние.